В това видео имаме намерението да ви въведем в терминологията за простите ъгли. Ще представим три вида ъгли. Остри ъгли, прави ъгли и тъпи ъгли. Предполагаме, че след като видите това, нещата ще станат по-ясни. Остър ъгъл, нека първо да го нарисуваме и то само ще стане ясно. Острият ъгъл изглежда нещо подобно. Рисуваме два лъча, започващи от обща точка. Можем също... Острият ъгъл може да е това тук. Можем да нарисуваме остър ъгъл, може би ъгъл, който се образува от пресечната точка на две линии. Този ъгъл ще бъде остър, както и този. И двата ъгъла са остри. Можем да си представим острите ъгли като ъгли, но още не сме казали какво са прави ъгли. Острите ъгли са по-тесни. Ще видим, че острите ъгли са по-малки от правите. Прави ъгли имаме, когато лъчите или линиите, не е добре да използвам думата прави в определението си, имаме нещо като една хоризонтална линия и още една, която е вертикална. Нека първо да го нарисуваме с лъчи. Прав ъгъл. Този лъч започва отляво и продължава надясно, а другият отдолу и продължава нагоре. Този ъгъл тук е прав ъгъл. Можем да го означим така, като обикновен ъгъл. Но формалното значение за прави ъгли е да нарисуваме малко, нещо като малко квадратче. Това означава, че имаме прав ъгъл. Или знаем, че ако това се разполага от ляво надясно, то това перфектно отгоре надолу. С други думи няма начин. Това е напълно... Май най-добре да си представим, че ъгъл се нарича прав, защото този лъч е изцяло изправен спрямо този лъч тук. Нека го нарисуваме сега с линии. Ако имаме една такава линия и още една такава, то правият ъгъл ще бъде... Всъщност всички четири ъгъла ще бъдат прави. Това ще означава, че тази линия е напълно... Ако тази линия е земята, то тази ще бъде изправена спрямо тази линия тук. Така че в двата случая това означава прав ъгъл. След като сме видели вече какво е прав ъгъл, можем да използваме и второ определение за остър ъгъл. Остър ъгъл е всеки ъгъл, който е по-малък от правия ъгъл. Вече знаем за радиани и градуси, които представляват два начина за измерване на ъгли. Така че правия ъгъл може да бъде измерен като 90 градуса. От тук до тук имаме по-малко от 90 градуса. Това е по-малко от 90 градуса. Един начин да определим това е, че този ъгъл има по-малък отвор. По-тесен е. Неговите линии са... Ще трябва по-малко да въртим едната линия до другата, отколкото ето тук. Тук ще трябва да изминем целия път до тук. А тук ще извършим по-малко движение. И така, острият ъгъл е по-малък от правия. Вече можем да си представим какво е тъп ъгъл. Той е по-голям от правия ъгъл. Нека да нарисувам няколко примера на тъпи ъгли. Тъп ъгъл може да изглежда, нека да го нарисуваме малко по-чисто, може да изглежда ето така. Ако беше прав ъгъл, тогава тази линия тук щеше да изглежда нещо такова. Щеше да бъде изцяло изправена спрямо тази, ако тя беше земята. Но това не е случаят. Оранжевият лъч е всъщност разтворен малко повече. Разтворен е по-широко. Затова е тъп. Това е тъп ъгъл. Имената на ъглите идват от всекидневната употреба. Остър, защото изглежда изострен, по-чувствителен. Тъп, защото не изглежда остър и чувствителен. Можем да си представим, че това тук е остро или че не се разтваря много. Може би е по-чувствителен към, нали, разбирате, спрямо други неща. Опитваме се да правим някакви връзки. Този е по-малко чувствителен. Той е голям и отворен. Няма да успее да забележи малките неща. Може би това не е много подходящо. Един начин да си го представим е като малко по-широк. Той е по-голям от правия ъгъл. Повече от 90 градуса е. Ако го измерим. Ще трябва да въртим този лъч повече, докато достигнем този. Спрямо правите ъгли. И определено много повече спрямо острите. Ако трябваше да го нарисуваме с линии, кои от ъглите са тъпи и кои са остри? Спрямо картинката, която нарисувахме, тези тук са остри и тези тук би трябвало да са тъпи. Значи този и този са тъпи ъгли.
Всъщност нарисувахме ги и тук. Този и този са два тъпи ъгъла. Една много проста идея. Ако една линия или един лъч спрямо втори е изцяло отгоре до долу, спрямо от ляво надясно, или е изцяло изправен, то имаме прав ъгъл. Ако са по-близо един до друг, ако трябва да ги въртим по-малко, то имаме остри ъгли. Ако трябва да ги въртим повече, то имаме тъпи ъгли. Смятаме, че ако дори ги погледнем, е доста лесно да определим кой кой е.